следващия, моля. Георги Вълчинов. Следващия, моля. Господин Пепелянков. Следващия, моля. Има ли още желаещи? Драян Дрейко. Резултатите са много близки. Ще помолим пак Георги Вълчинов да дефинира със своя кон. Триан Тренков и господин Пепелянков. Георги Вълчинов! Триан Тренков! Господин Пепелянков. И публиката реши. Най-красив кон е конят на Георги Вълчинов. Добър ден, драги гости, жители и приятели на село Пъталеница. И кошиите. Всяка година, в първата събота от Великите пости, християните отдават почет към свети Тодор Великомъченик. Преданията разказват, че на този ден светецът обича своите 9 кожуха, яхва бял кон и отива при Бога да измоли лятото. Празникът се нарича още Конски Великден и Тодорица. Отбелязва се тържествено с бурни кошии и много приготовления. При изгрев слънце, мъжете сплитат опашките и гривите на конете, украсяват фискюли и цветя и ги отвеждат на водопой. Жените уместват добрини пити с формата на конче или копито и ги раздават помежду си, като дават и на конете за здраве.
От няколко години насам в Пъталеница се възродиха много традиции и започна нов културен подем. Наред с трите събора, Шекспировата школа, Гергьов ден и Сирни заговести, Пъталеница отбелязва и Тодоров ден, който се превърна в още една перла в културния календар на селото. От край време празникът е силно оттачен от нас. Но вече освен конните състезания, за втора поредна година се организира и концертна част като поздрав за всички вас, любители и приятели на конния спорт. Днес наш гост е областният директор на земеделието, господин Стоян Траянов. Каним го при нас. Благодаря за поканата на организаторите. Искам да пожелая на всички състезатели в преварата да тяхните семейства крепко здраве. Традицията да се спазва всяка година, защото традициите са това, което правят нас българи. Бъдете живи и здрави и честит празник! Предаваме ви искрените поздрави от кмета на село Пъталеница Ангел Налбацки. Категория за най-силен кон първо място се присъжда на Трифон Казаков с награда от 150 лева. Второ място Трияк Трейкович с награда от 120 лева. Второ място Траян Тренков, награда 120 лева. Трето място се присъжда на Георги Вълчинов с награда от 100 лева. Последният момент на тази информация, те искам да кажа следното. За най-силен кон господин Гаврил Ранков, директор на горска стопанство Пазарджик, подарява един кубик и полистен материал. Благодаря, господин. Сега идва време на категорията за най-бърз кон. На първо място Георги Ранков, награда 150 лева. Ангел Сотиров, награда 120 лева. И на трето място Ангел Вълчинов, награда 100 лева! Сега е време да връчим наградата, която дава смисъл на нашите усилия, старания и всеотдайност.
наградата, която ни вдъхва надежда и спокойствие. Че дори след нас, българските традиции и фолклор ще продължават да бъдат спазвани и почитани. Наградата, която предизвиква истинска гордост и бъди българското самочувствие и дух. Наградата за най-млад участник. Отново на стойност 50 лева. Тази годишната млада надежда и участник в кушите е 8-годишният Ангел Вълчинов. Както разбрахме, е за Георги Вълчинов. Конят е на Стефан Боянов. Конят се казва Едуард. Кралски фризиец. Първата част на празника, кушиите, конкурсите и награждаването приключи. Сега е време да се насладим на концерта, изпълнен с много песни, танци и емоции. В него ще вземат участие танцова формация Тракийка, селководител Емил Иванов, към читалището на село Паталеница. Танцова формация Хурце с ръководител Зоя Велева. Женска фолклорна група към читалище Свети Пантелеймон, 1909 година, село Паталеница. Приятели на селото, които танцуват представителен танцов състав Чудесия, град Пазарджик. Преди да дадем началото на програмата, искаме да благодарим на господин Траянов, че стана част от нашия празник. На господин Албански за това, че за пореден път ни подкрепи и подпомогна осъществяването на празника. На Георги Вълчинов и Комна база Вълчинови за цялостната организация, за задействане и реализация на проекта. На всички спонсори и приятели, подпомогнали и финансирали наградния фонд. На Евронес, които се погрижиха след тежкия ден, всеки от участниците да замези както си му е реда. Нагел Василев, който подсигури транспорта на приятелите ни от Чудесия и на Стояно Окайче подсигури озвучаването ни. Благодарим и на всички вас. Благодарим и на всички състави, които ще вземат участие в концертната част. И не на последно място, благодарим на вас, мили гости и приятели на село Паталеница. Благодарим ви, че станахте част от нашия празник, от нашата гордост и любов, от нашия Тодоров ден. Бате, към конете. Бате! Заседайте штракта, бе. Дайте ни до конете, те штракна. Да те штракна до конете, бе. Таланта, емоцията и любовта на нашите участници. На магията на българския фолклор и силата от сплотеността между нас. Помнете, че народ, който тачи и пази фолклора и традициите си, е вечен. Помнете, че съединението прави силата. И ако има повече такива празници като днешния, който обединява хората, който запазва и съхранява традициите, сме сигурни, че България очаква светло бъдеще. Още веднъж ви благодарим. И до нови срещи!